Еми затова сега някой такъв по-смел трябва да го изстреля нагоре и той вече се научи да го управлява. Иван, да покарам. Ще ми отрежеш главите, може да. А това в момента даже не е с пуснат айдъл. В смисъл айдълъпа е... Какво е айдъл си? Айдълъпа дига оборотите на мах. Чай да има къде да се дърпаме ако нещо. Опашката този път не можеш да избереш. Look at this. Пишман пилота ли съм? Дай бе, дай гафа горе вече. Имаш място да падаш много. Точно това не Така, добре. Аз сега си говорим вече. Така, видя ли като имаш повече шанс за амплитуда, как стават нещата? Хора, защо спим тук ми напим на полето, където има трева и няма толкова... Полето е много шивано, защото не мога да излети оттам. Не мога да излети. Да. Чай, че така не мога да снимам. Така, най-сетне. За това си говорим, човек. Усещам, искам да ти кажа, че не дей го такой. В смисъл, не намалявай оборотите, защото развъртането ти дърпа доста батерия.